О, главата ми. Как? Какво? Къде? Какво? В съндък съм! О, не! Не! Само не съндък! Не могат да ме преместят! Не и мен! Не мога да дишам! Не мога да дишам! Притъмнява ми! Нямам въздух! Нямам! Стените ме притискат! Толкова съм! Алекс! Алекс, там ли си? Марти? Да, кажи нещо, друже! О, Марти! Ти си тук! Какво става? Добре ли си? Не ми изглежда добре! Алекс? Марти? Вие ли сте? Глория! И ти ли си тук? Така се радвам да чуя гласа ти! Какво става тук? В съндъци сме! О, не. От спането така ми се приспива. Това Мелман ли е? Добре ли си? Да, не, добре съм. Често задрямвам при магнитен резонанс. Не ти правят магнитен резонанс! Скенер ли? Не! Никакъв скенер! Местят ни от зоопарка! От зоопарка? О, не могат да ме местят. Имам час при доктор Голдсбърг. Мелман. 5 часа. Мелман. Трябва да ми изпише Мелман, няколко успокой рецепти. се. Друг зоопарк не Мелман, може да си спокойно. позволи лечението ми. Успокой се, А Мелман. аз нямам здравни осигуровки. Спокойно, Мелман, всичко ще е наред, всичко ще е абсолютно наред. Не, Марти, няма да е абсолютно наред. С нас е свършено и то заради теб. Заради мен, не виждам защо вината да е моя. Шегуваш се, нали, Марти? Ти разгневи хората. Ти захапа ръката, Марти! Захапа ръката! Не знае кой съм. Трябва да открия себе си на свобода. Ей! Моля те! Не съм искал от вас да тръгвате след мен, нали? До някъде е прав. Моля? Казах ви да останем в зоопарка, но вие... Мелман, просто млъкни. Първо на първо ти му подхвърли идеята. Не забърквай Мелман, моля те. Благодаря, Глория. Пък и вината за преместването ни не е моя. Мелман, млъкни. На някой да му се повдига. На мен ми се повдига. Мелман, на теб винаги ти се повдига. Пратка до Кения, резерват за диви животни, Африка. Очаквам доклад. Това е древен конски пър. Не мога да го дешифрирам. Ей, високия бозайник. Можеш ли да четеш? Не, но Фил може. Фил? Пратка до Кения. Резерват за диви животни. Африка. Африка? Тази няма да я бъде. Рико! Бях звездата в най-великия град на света. Момчета, Кралят. чуйте. Обичан Чуйте ме. от хората си. Да се държим а ти културно. провали всичко. Обичан! Ако Момчета, хората са те момчета, обичали, то стига е вече. само защото не са знаели какъв си в действителност. Не ме карайте да се катвам при вас, че ще ви науча и двамата. Аз мислих, че знам какъв си ти. Да поговорим като Твоите черни и възраст. бели реета взаимно се Положението бе това неутрализират. не е работа. Вече, спрете! Ей, чуйте ме! Изобщо не ми помагате така! Статус? Не е супер, скипър. Не зная кода. Не искам извинения, а резултати. Навигатор? Добре, нека помисля. Накарай го да млъкне! Промените приети. Хайде да обърнем тази тенекия! Приятели? О, не! Глория! Мелман! Марти! Алекс! Марти! Алекс! Марти! Не! Чакай! Върни се! Марти! Не си отивай!